Срещу павилиона на Евазяна на другата страна виждаме една барака с надпис «40 хубавици от 40 нации». Пред бараката двама музиканти с театрални дрехи канят любителите на красотата. Платихме по 25 цента и влязохме в един голям салон, около който са издигнати естради. На тези възвишености са наредени масички и при всяка маса седи по една хубавица. Срещу входа в дъното на салона е направен един разкошен балдахин и в него на златен трон седи, окръжена с прислужници, Фатме, царицата на хубостта. Е, дума не ще, хубава беше Фатме, но мен по-ми се харесва една от нейните прислужници. Видяхме хубавица японка, хубавица негритянка с полайти. Филарет се обърна към хубавицата рускиня с поздрав. Здраво, матушка! Тя го гледа. Отде ще знае руски? Кой знае отде се я домъкнали? Тръгваме на време из Midway Pleasance. Наляво ти предлагат видиш златни рудници в Колорадо. Надясно да видиш електрически театър. Те в Колорадо! В миниатюра в разрез са представени всичките галерии в огромната рудница, а с помощта на един сложен механизъм пред очите ти се извършва същата работа, както на самото място. Миниатюрни работници копаят в подземните галерии и товарят във вагоните рудата, други я претоварват с котли и я издигат към повърхността. Асансьори постоянно се качват и слизат. Навърха самите заводи, от които и към които снуват миниатюрни тренове. Един американец се дра гърлото. Разправя нещо за рудниците, ама кой му разбира? Излизаме. Наляво те канят да видиш морски водолази. Надясно, как се фабрикуват стъклени предмети? Де? Да видим как правят стъклата. Влизаме в една зала с галерии наоколо. В средата една огромна пещ, в която се вижда разжежена, разкалена до червено-оранжев цвят маса. В тази маса работниците натопяват краищата на едни дълги железни цеви и изваждат по един топ около 5 см в диаметър. Огнена лава, която се разтяга като разтопен червен восък. Работникът надува цевта и лавата се издува и застива. Той пак въвира края на цевта в адската пещ и отново разжижава и размекчава лавата. Изважда я и я слага при една наковалня, дето друг работник въвира в издутата топка едно цилиндрическо желязо и го търкаля по наковалнята. И стъклената лава приема формата на цилиндър. Ето ти началото на една чаша. Сетне, пак нагрява цилиндъра, за да отреже дъното. И след той пак предава чашата за изразване на украшения по нея. Сума чаши и вази се направиха пред очите ни. А горе, на галериите, видяхме още по-интересно нещо. Видяхме как точат на пламък тънка стъклена прежда. Навиват я на чекръци, разпределят я на такачния стан и такът стъклена материя. Тази материя я украшават с разноцветни стъклени конци. Режат, кроят и шият стъклени кърпички, възглавници, чехли, поставки и сума украшения. Една восъчна дама е облешена в цял бален туалет от стъклена материя. Излизаме. Надясно ти предлагат да видиш дресирани тигри и лъвове. Наляво да видиш цяло ирландско село. Не. По-добре да влезем в японския пазар. Пусти японци! Страшно напреднали! Не напразно, те се считат възточни англичани. Жива, деятелна, интелигентна нация. Като че са се надумали сега на всемирно изложение в Чикаго да зачудят света със своя напредък. И наистина го зачудиха. Няма ни един хотел в изложението, в който те да нямат свой павилион. Навсякъде, наред с първокласните европейски държави, ще видиш импозантни кьошове с надпис «Джапан».
те не са изложили като свое ракия от Станимака, есенция за коняк от Бордо, бутилки от Прага и етикети от Виена. Ами всичко, което пълни техните грамадни павилиони, е произведение на тяхната индустрия. Складове от техния фарфор ще срещнеш във всичките големи американски градове и в столицата на Западна Европа. Сума металически изделия, купринени платове, златошите материи, сламени изделия, дрогерии, оризи, чаеве, пълнят множеството пръснати из Америка и Европа японски магазини. Не, не се шегуват японците. Те здраво крачат напред. Излизаме. Наляво ни канят да видим театър на островитяните от Самоа. Надясно да видим яванско село, жителите заедно. Ще влезем и тук, и там. До тях пък те привличат южноокеански островитяни. Театър от Самоа. Я ми кажете по-скоро, де беше той Самоа, че хич не си наумявам, па нямам и географическа карта при себе си. До самия павилион е прилепена една барачка с плоска стряха. Това е касата. Пред нея стои един американец и с присипнал вече глас вика, да се къса. Предупредява посетителите на изложението да не би някак си да не съгледат този театър, защото ще се разкайват седне. Да му вярва човек на 101, пак ще излезе. Че то е сърцето на Midway Pleasance. Като че който не види този театър, все едно, че не е бил в Чикаго. На страхата двама актьори с светло кафява кожа. Едри, атлети с ниски чела, с приплюснати отгоре и разширени в здравите носове, с големи рошеви коси, прикрити само с една престрилчица около пояса, а останалата част на тялото им нашарена с разнообразни разноцветни фигурки, с по две цепеници в ръце, удраха равномерно в две грубо издълбани корита. Звуковете, които те произвеждаха, много напомняха олелията, която се подига у нас преди Гроздобер, когато из целия град чуваш да начукват и зачукват поставите и бъчвите. Той е оркестърът на почената трупа от Самоа. Музикантите, изложени на слънцето, обливат се с пот. Обират го по челата си с пръсти и пак продължават да свирят, т.е. да начукват коритата. Като забележат, че се набере достатъчно свят пред касата, те хвърлят цепениците, слизат от стряхата и заедно с другите актьори и актриси минуват в церемониален марш пред публиката и се скриват в театъра. И ние след тях. Насядахме на столовите и след малко се вдигна завесата. На сцената около 40 диваци, наредени стройно в 4 реда. Всички и мъже, и жени, едри, месисти, косите им нацапани с всевъзможни бои, също и телата им. Всякой държеше в дясната си ръка по една малка лопата. На страна от групата, двама музиканти почнаха в такт да начукат две по-големи корита и всички диваци в същия такт затропаха с краката си и завъртяха лопатите наляво, надясно, нагоре, надолу, напред, назад. Премятат ги през ръце, през крака, въртят ги около главата си и при това издават едни диви звукове. От минута на минута повече се въодушевяват. Очите им се наливат с кръв, лицата им приемат едно кръвнишко, диво, зверско изражение. Движенията им стават по-силни, по-бързи. Играта с лопатите става по-сложна, по-изкусна. И гледаш един от тях, види се, началник, спусне се като тигър помежду им. Изговаря някакви заклинания, върти си очите, върти лопатата и се тръща на земята пред всички. И всички след него. Умълчат се. Но мигом началникът, като че по вдъхновение изправя се, почне да бъбре нещо бързо, съвсем бързо, издаде един див глас и всички наскочат и се почва още по-бясна пляска.
Те представиха около 10 подобни сцени. Сватбени, траурни, воинствени, религиозни. Не ви ли харесва театърът от Самоа? Видяхме едно село на южноокеански островитяни, друго село на остров Ява. Ама как да ги описваш? Ние минахме набързо, нямахме време много да се взираме. Какво да ви кажа? Е, жителите на Ява приличат до някъде на китайци, но като че са още по-дребни. Носят препасани черни блузи и шалвари. Къщите им са цилиндрически, от тръст, стрехите конусообразни, от шарена слама. Мъжете са кюсета и не можеш да ги отличиш от жените, ако им гледаш само лицата. Музикалните им инструменти са от тръст и издават звукове, като че капе някой капчук. Сега си припомних, че ние видяхме една доста хубавичка яванка. Тя плетеше една сламена шапка и беше малко извън пътя декултирана. Съставихте ли се понятие за остров Ява? Излязохме. Наляво се разнесе звукът на алпийски рок. И след него един квартет от тиролци и тиролки ни пренесе в цивилизования мир. Те канеха да минем един ден в Алпите. А пък за алпийския павилион, пред една задимена скара, претрупана с пресни кебабчета, един американец фес викаше като луд. Скоро, че се свършиха! Като че светът ще свърши. Тук е началото на турското село. Кебабчията се разположил пред турския ресторант, който се съдържа с няколко цари градски гърци. На горния етаж на ресторанта от двете му страни има турски театри. Американци, облечени в турски дрехи, крещят от балкона и разхвалват знаменития и чудесния възточен дрански чек. Долу едно диване, облечено като ходжа, върти се от сутрин до вечер с гола сабе в ръка. Да те е гнус да го гледаш. А американците с всичката се сериозност го зяпнали и бързат да влязат в театъра. За театрите има турско кафене, с наргилетата му, с чебуците му, с таблите и с всички познати принадлежности. Сетне има цяла турска чаршия. Тук се продават турски костюми, оръжия, монети, марки, чебуци, килими, халва, рахат лукум, шербети, баклава, кадаив и какво не щеш. Има и джамия. От сутрина до вечер няколко сиромаси с издути пантофи токувират задниците си в джамията за удоволствие на американците. Молят се. Влязохме в турския ресторант. Тук господин Шопов ни даде закуска. Кухнята е съвсем възточна. Можеш да получиш разни тескебаб, имам байолда, аджим филаф и прочие турски лакомства. Във време на обеда ни свири един сантур, а горе в театрите пищят цял ден зурли и кларинети. Около нас снуват разни чалми и шалвари. През прозорците виждаме как се върти онзи с голата сабя. Чуват се звънтенията на кючешките чампари. Около кафенето думкат тъпани. Насреща ни джамията. Викове, халва, сок шербет! Ние в Чикаго ли сме или в Балкапан? Чункем, аз знае какво е Балкапан. В този ресторант се запознахме с един търновски търговец, господин Хаджи Петков. Забравих му името. Той, самичък, без да знае една думица от едностранен език, тръгнал от Търново и през Хамбург и Ню Йорк, стигнал благополучно в Чикаго. Любопитен. И от любопитство беше събрал адресите и рекламите на всички експоненти в изложението, напълнил цял съндък с реклами. За каква потреба му са те, не ми е известно. Може би той ще направи подробно описание на изложените предмети. Нещо, за което аз никога не би се заел. Браво на
господин Петкова, че умял да се възползва от състоянието си, а не предпочел като бълшинството от нашата жунес доре да се пръска парите по шантаните и по академиите. Ама тук излиза като че аз и на себе си правя комплимент. Впрочем, отдейна къде излиза? Аз не принадлежа към юнес доре. Запознахме се също с един момък, самоковец, господин Чакалов. Той живее и се учи в Филаделфия, като изкарва препитанието си със собствен труд. Словослагателство. В течение на 5 ваканционни месеца той работи като словослагател нощно време. Той е нощен работник в печатницата на един вестник и този труд му покрива разноските за останалите 7 месеца, когато той следва науките си по медицина. По-американски. Трудолюбив, интелигентен и скромен момък. Бой се само, че като се върне в България, нашия медицински съвет няма да признае за достатъчен американския атестат и ще го заставя да иде в Цариград или Букурещ да се доучва. Нашето медицинско началство не е признало за лекар някой си доктор Станева, който се върнал в Америка и сега живее и практикува занятията си в Чикаго. С него се запознахме в нашия павилион. Да излезем от турския ресторант. Насреща има германско село. Да влизаме ли и там? Какво ще правим? Село като село, германско село. Малко ли села сме гледали? Па и това го виждаме отвън. Виждаме големи дървени къщи, с широки чертаци, с огромни високи стрехи, чуваме, че свири немски оркестър и гледаме стотини немци с домочадията си. Да лачат се с бира. По-нататък, наляво виждаме Мавритански дворец, пълен с ресторани и увеселителни заведения. Надясно Персийския театър. До прозорците, на който на горния етаж се виждат няколко актриси в отчаяно деколте. Влизаме. На една малко открита дъщена естрада седят двойца музиканти. Също като тия, които се виждат през прозорците на кафене Едрене на Витушката улица в София. Един с цигулка, другия с сантур. Една дебела, почти гола персианка удра с даре. А пред тях, една след друга, се кълчат няколко възточни хубавици. И наистина хубавици, но като техните хореографически и порнографически безобразие аз не бях виждал през живота си. Един американец дойде със сина си, 15-16 годишни момче, да види Персийския театър, но не стоя и една минута. Грабна чедото си за ръка и като оплашен избяга навън. А персиянките на сцената с крак върху крак запушили цигари и се смеят и подиграват американците явно в очите им. За това заведение е Каирската улица. На парижското изложение имаше Каирска улица, защо да няма в Чикаго. Из парижката улица се разхождат с магарета. А в Чикаго, освен с магарета, разхождат се и с камили. В Чикаго, Каирската улица е много по-голяма и освен египетската чаршия, има и сума увеселителни заведения, театри. Голямо удоволствие доставяше на американците разходката с камили. На пътя ни се изпречва колосалното желязно колело Ferris Wheel. И у нас по Великден правят кърнушки, на които се въртят децата по за едно червено яйце. Но те имат следната разлика с кърнушката в Midway Pleasance. Нашите кърнушки са дървени, а тази в Чикаго е желязна. У нас, за да се въртиш, влизаш в едно съндъче. В Чикаго влизаш в един голям вагон, в който свободно насядват на столове 50 души. У нас на колелото са закачени 10 съндъчета, а в Чикаго 50 вагони. У нас кърнушката е около 10 метра висока. В Чикаго 100 метра.
или колкото три минарета едно на друго. Нашата кърнушка се върти с помощта на 2-3 циганчета. Чикаго с помощта на грамадни сложни машини. У нас се плаща за въртене едно червено яйце. В Чикаго половин долар. Колелото може да се върти и полека, и бързо. Но научих, че запретили да го въртят бързо. Види се, бързото въртене е възбуждало страхотия и писъци. Той полека като се върти, пак губиш малко кураж. А попитайте Филарета, като почнахме да се възнасяме към върха на колелото, не му ли затупа сърцето? Не каза ли той, ех, защо се качих аз тука? От върха, като погледнеш надолу, пред очите ти се разтила цялото изложение. Вижда се и кръгът, и градът Чикаго до толкова, доколкото фабричният дим е прозрачен. От тук виждаш колко грамадно е изложението в Чикаго. Въобще и в частност какво колосално е зданието на манифактурата. От върха нашето око проникна контрабанда в оградините на Стара Виена, на Духамейското, Лапландско и Китайско село. Така, щото няма нужда да влизаме в тях. Като слязахме от колелото, отидохме да се возим на ледената железница, Ice Railway. Тя напомня пловдивската Мазна Гана или Луда Яна. Само, че не се връща по същата линия назад, а прави кръг и не върви по железни релси, а по леден път. Вагона е направен като шейна. Има извънци. Интересно е, че когато камъкът се пука от горещина около тази железница, всичко е замръзнало. Ама и аз замръзнах на Midway Pleasance. Стига толкова. Дейдем да разгледаме поне отгоре главните павилиони на изложението.